Здравейте, казвам се Ангел Стоянов Ангелов, старши учител по информатика и информационни технологии в СОУ Сава Доброплодни, град Шумен, България. Докторант съм и по методика на обучението по информатика и информационни технологии към Пловдивския университет. Какво представлява проекта, който ви представям? Проектът се нарича Учене чрез действия и е концентриран по-скоро върху процеса на работа, отколкото върху крайния резултат. Тоест, конструираме проект, след това го моделираме виртуално. Коя е таргет групата? Таргет групата бяха 120 ученици в групи от по 10-12. Бяха включени ученици от 1 до 4, 5, 7, 8, 12 клас на обща възраст между 7 и 18 години. Благодаря ви.